Само две думи за песента, понеже е много специално за мен. Сега ще кажете си малко егоист, всеки път го казвам. Текста на тази песен намери случайно, ще да кажа премиера Скопи. Сменяхме къщата, бяхме в апартамент, отидахме в къщи и там в викториите намерих текста на тази песен. След години баща ми си призна, че това е текст, който е написал още като момче, като ученик. И в тази песен си имаше и мелодията. Това между другото е единствената песен, която съм написал мелодията. Така че едно сърце специално за вас, с голямо чувство аудитория. Благодаря ви. Много сте топли. Не, по принцип много харесвам като музикант, обаче за да издиша нещо като... Едно сърце умира, не плачи. Едно сърце умира, ни заболи. Едно сърце в него ще заспи. Какво е то едно сърце? Какво е то едно? Заплатено гърмящи песни, далече плаче не ми напомняй детството, то мина далечно. И никога не ще се върне вече. Виктория, дами и господа. Прекрасно. И група Ренегат, която още дори не е пълнолетна, така че много е още. Докато направи сърцето. Да, искам да ви благодаря за